Виждаш ли Мася? Чакай. Виждаш ли ма? Чакай, сега се връщам. Ще светна лампата. Те по-добре ли? Аре, аз облягам и гледам. Може да не му вижда целия, ама какво са бърза? Не. Ма да виждаш ли се целия? Аз ще... вулкан! Наляво обърни! Мисля, че вулкан по-долу е. О, ти кога умрял, бе? Точно аз трябва бях станал. Вулкан не се чудя. Брат ми идва. Чупа куча. Давай желай. Каза много си лош. Аз имам кучета и играя с тях. Имам кучета. Уби го! Какъв шумба! О, спити, Роня! И ще се отрепя. Кристи, айде ти отзада да се играе. Затвори вратата! Ме си че няма да затвори. Крипър! Моето любимо нещо! Ora, aqui, pô. Nossa, fogo lindo, nha. Ето е се ligado много. Аз ще посля тези микрофон, виж дали се чувам добре. Чувам ли се добре? Значи е по-добре, нали? Значи махам микрофона. Аре, довиждаме. Чакай се. Умам защо микрофонът не е включен, не мога да говоря без него и да се чувам. Аре, ма трябва да бъдеш малко повече. Аз се тече в лопатата. В красен тейбъл ще го изпите. Но супер. Три. И го предай дена. Ако събереш кобълстон и събери кобълстон и ако имаш много, направи си стълбички и ги слагай. Сървавам. Добре. Значи в колко часа ще затварям? Не се интересува.
интересува главно, защото те са повикат и ще разберем какво се. Стане всяка вечер текст, когато ми е скучно. Янка с ни е... Много хубаво нещо. Много да го изпълня. Чакай. Че, знаеш какво? Знам какво ти говоря. О, да, направиш каменна половина. Значи, по-силно все едно с дървената кирка си изкопал 6 кобасов. Някакъв там. Човек, пред чаката, тя си изкопаш още едно кобасов. Да, наистина. 61-ви епизод на Теки, дори няма го гледам, много е тъп. Където гледах. Не става леко важа с кирка за позиция. Що може в Obsidian да копа? Качи се. Добре, съвръщаш през. Ама направи повече от една камена. Около 6. А може и 10. А може и 5. Може 8 милиарда инвентара? Пълно ли скиричи? Трябва да се Чудака за едно място. Сасал 9. Ако не Иво снима на най-новата Minecraft, не снима на игра, но яко се получава, най-ско. Значи направя се едно нещо, като почти да се съмнява или да е около залезът, се появява едно set time 6000 или 60 000, нещо от тези двете, направя се една машина, която прави винаги и става светло. Никога не става тъмно. Може той да си го направи и да спри само тъмно. На стола? Дола? Аз се виждам на камера. Рудите, които трябва с айрон кирка, ще ги копаш, когато имаш айрон кирка. Те и казвам. Казвам, just a symphony. Втори стрим, може би. Не, стримовете са ми тъпи, честно казвам. Главно, защото никога не съм гледал стримове. И да, рудите си ги скопва, ама които трябва с айрон и къде, ама кобълстоун и други неща не. Само по спешен случай. Не баш. В спешен случай имам предвид да се счупят всички ти каменни кирки
да имаш едно купче, от което не можеш да минеш, за да закачиш, тогава вече можеш да го щупиш с кирка.